Собственик съм на фирма БАР. Фирмата се занимава с внос и търговия с детски стоки, обувки, дрехи, играчки. Поканена съм на това интервю, за да говорим малко не само за фирмата, която представляваме, за софтуера Selmatic+. Това, което мога да кажа съответно за софтуера е, че този софтуер е създаден преди много години, като начало, като идея, беше започнат да покрива изцяло нуждите на нашата фирма. Много съм щастлива, че в последствие той намери широко приложение, много нови клиенти и съответно това подпомогна за развитието на софтуера като по-обхватен и допълващ. Като цяло, за нашата фирма, това, което на мен най-сериозно и най-силно ме допада, е частта, че той покрива почти всички нужди и процеси. Като започнем от това, че ние сме фирма, която се занимава с внос, покрива изцяло нуждите ни по отношение на вноса, нуждите ни по отношение на търговия на едро, търговия на дребно се занимава също с детски стоки. Но аз мисля, че като собственик е излишно да продължа да говоря толкова много за самия софтуер. Най-добре е това нещо да се види от отделите. Всеки един отдел по-отделно във фирмата, който управлявам, и всеки един служител сам да изкаже мнението си за продукта. Лесен е за употреба и покрива ли изцяло нуждите. Мога да кажа, че сравнително бързо и лесно бе обучението. Програмата не е трудна, лесна е, разбираема, с нея се работи много добре. Няма никакви проблеми, клиентите се обслужват бързо, не среща някакво затруднение. Също така една опция положителен плюс е, че има снимков материал и в момент на маркирането веднага се вижда какво клиентът е закупил. Няма причина да има грешки относно при начина на маркирането. Selmatic Plus как покрива нуждите на търговския отдел в фирма БАР? Аз смятам, че това е един чудесен продукт. Много бързо се гледат справки с продажби на личности към съответния обект, който гледаме, отделно към самите търговци, към които отправяме оферти. Съответно, много бързо се изготвят тези оферти според нуждите на клиентите, с снимки към всеки един артикул, което дава доста добра представа на клиента, идвайки да пазарува при нас, дали на место, или по имейл след това изпращайки, и си визуализира модела със съответните характеристики. Тоест смятам, че много по-оперативни сме като работа с този продукт. Доволни ли сте от аналитичните възможности на ERP софтуера? Да, много сме доволни, сравнително доста бързо дават съответните анализи, който искаш да разгледаш, и съответно ти дава възможност да вземеш своевременно правилното решение. Как става обработката на данни в счетоводния отдел с Selmatic Plus? Мога да кажа, че обработването на данни в Selmatic Plus става изключително лесно и удобно. Има много подходящи справки, чрез които се прави засичане между Selmatic Plus и счетоводната програма Бизнес Навигатор. Бих препоръчал този софтуер на много фирми за по-лесна обработка на данни. Много удобна система за работа, лесно се проследява движението на стока, когато влиза и излиза съответно от складовете. Благодарение на таблото за съобщения се работи много по-бързо в програмата. Той е винаги отворено и десктопът се пред очите и се вижда всичко. Основните ползи, които аз като собственик на фирмата виждам от продукта от Selmatic Plus, това е мощния модул анализи, който има в него, който изключително бързо, лесно подпомага взимането на решения от всякакво естество. И това, което наистина мога да споделя, е, че много софтуери имат анализи, но предимството тук е, че в нуждите на бизнеса с всеки изминал месец собственикът има нужда от различен вид справка, от различно естество. Ползите са, че тук справките могат да бъдат работени индивидуално за всяка една фирма по-отделно и се реагира изключително бързо. Така че
каквото и да коментираме за всеки един модул, за всяка една справка, тя е просто справка. Ползвате се, че екипа, с който се работи вътре в тази фирма, реагира много бързо на нуждите на своите клиенти по отношение на инвестиционните справки. Други съществени ползи, които могат да изтъкне, фирмата ни работи активно с почти всички хипермаркети в България, като Метро, Карфур. Удобството в работа с веригите, че тук има изключително добър и бърз начин на листване на позиции. Много бързо, когато се листва нов код в съответна верига, се извършва програмата и най-големият плюс, който мога да кажа за самата система, като ERP система, това е бързия, лесен и оперативен начин на работа.